И видях ти тук преди малко. Ме нямаш? Just keep it like that? Okay. Така, сега искам да ви кажа... Много неща исках да ви кажа, но ще ви кажа само няколко. Всички човешки занимания се отстрани и всичко, което носи печалба, какво ще остава според вас? Изкуството. Така че сега ще помоля някой да ми донесе маската. И ще покажа древната техника за рисуване върху вода. Евро. Евро значи ликът на водата. Не можеш сам, момент. Браво, Жоро! Че съм Евро? Тук пише, аз съм Евро. Евро, да се свърши. Упс, ой. Но, да е Евро, да се тя ще се остане като оня фенек в пустинята, който винаги ще иска да бъде опитомен и ще моли малкият принц да бъде опитомен. Но струва ми се, че поне за сега не съм видяла някой дали е критик, дали ще е художник, дали ще е обществена фигура, дали ще е персонален приятел или кръг, или общност, които се наемат да извадат Анжела Минкова от нейното диво състояние. Естественото благодарение на фонда за спокойната живот става все по-редко, бягайки от обикновената реалност и може би за това все повече ни харесва. Състояние между амбицията и изолацията, безлюбовията и любовта, будуването и съня, след възторги и падения, вече 40 години Анжела Минкова след отреждението все още живи и свободно практикуващи сложно визуал в среда съвременни художници. Завършва Национална художествена гимназия специалност илюстрация. Упорит талант с много самостоятелни изложби преки в чужбини. Духът и търси форма за проява в илюстрация, графика, живопис, скулптури, асамблажи, инсталации, рисунки и керамика. Отскоро в картините си, които можете да видите на фоайето, вместо и древната техника за рисуване върху вода, ебро, която ще има честа да представи на вашето внимание в следващите минути. Рисуване върху вода е много стара техника, която се заражда в Персия. Абро на персийски означава ликът на водата. Макар че изглежда необичайно да се рисува върху вода, тази сложна техника е доведена до съвършенство от източните народи. В Япония се нарича сунагаши. През 17 и 18 век това изкуство преминава в Европа. Наричат го марбинг или турска хартия, защото изображенията му подобяват наборни повърхности. Най-старото запазено ебро е от 15 век. По някакъв начин ебро се доближава до абстрактното изкуство, защото човек никога не знае какво точно ще се появи и винаги е различно. Класическо ебро се получава, когато със специални черти от конски косъм върху сгъстена с растителна смола вода се напръскват разтворени с вода боли. С други инструменти, наречени бис, се оформи рисунката чрез потръпване и побутване и после се отпечатва върху хартия, която трябва да е със суха повърхност. Танцът на цветовете върху водата е магично и мистично отражение на проявлението на Бога във всеки от нас. Играта на въображението с водната повърхност, където съзнанието отпада, създава огромно удоволствие. Може би така и Бог и сътворил света. Понеже има някаква явна техническа причина или повод, аз да направя в момента ебро и то да не се показва на екрана. Ако искате, елате всички тук на сцената, ще ви покажа, но така няма камера, която да го снима, така че няма да видите нищо. Но може да си измислите, даже вече и видяхте. Ако имате някакви въпроси, мога да ви кажа. Но така, аз ще си рисувам там, нищо няма да видите. Мога да ви покажа нещата, които децата направиха.
си нарисувал едно ле за право. Ами за да те измъкнем от неудобната ситуация. Много ми е удобно, мога да ви изпея нещо, това, че е фалшиво и всички ще избягате. Сигурно знаете за една оперна певица, която е имала много пари за да си купи галерия, да си купи залата, в която да пее. Тя е много известна, само че забравих името. Почнала да пее и те почнали да мятат, да разбира се фалшиво, почнали да мятат яйца развалени. Тя спряла и казала, може би не харесвате роклите. И от тогава да се пее много фалшиво, много симпатично. Така, еми това е. Силен аплодисмент и мисля, че успяхте да видите отзад на медията. Това е техниката на рисуване. Браво, браво, наистина. Да, уникално. Да, това е направо плача за Оскар, както се казва. Божественярско. Божественярско, но ние Оскари не даваме, но даваме награди от името на професионалния синдикат на българските артисти. Така че специално Анжела Минкова получава награда за уникалното си творчество от професионалния синдикат на българските артисти. Аз ще ви връча наградата. Аплодисменти! Ами да, да благодарим, силни аплодисменти. Ей, наистина много арт стана. Да, ти така поиска, още малко и джазът ще поискаш. И че, какво му е на джаза? Нищо му няма на джаза. Дори сме поканали един изумителен джазмен, кадефен глас, уникален естет. Искам да го представя, но първо ще се опитам да помогна на художничката Минкова да...